Тук имаме поредния автомобил от нос от Америка, който има проблем с червените мигачи отзад и не може да бъде регистриран докат. Само че случай е малко по-различен от стандартните до сега. Имаме семейство, което се прибира да живее от Америка за постоянно в България. Докарват си двете коли от там с контейнер, но няма как да бъдат регистрирани заради мигачите отзад. Вече сме разглобили стоповете. Тук ще ви покажем единия, който на съставените си части. Това отзад е корпуса, стъклото с декорациите, тук е платката с мигачите, на която вече сме сменили диодите с жълти. Тук отзад на бронята може да видите, сме свалили допълнителните светлини, които се пускат само при отворен капак, с които също има проблем при регистрацията в КАТ. Ще направим там също жълт мигача. След това ще разделиме софтуерно мигача от спирачката и колата ще бъде готова за регистрация. И хората ще могат да си ползват колата и в България. След като направихме един автомобил, а именно Q5-цата на семейството, което се е превело от Америка, ни докараха и другата тяхна кола, а именно Audi A6 C8. Тук нещата са същите, трябва да сменим стандарта на мигачите и на стоповете. За целта сме разглобили стоповете, ще сменим диодите. Тук е малко по-сложен казуса, понеже стоповете са с процесори. И ще ги разделиме след това. Ще направим всичко необходимо, за да станат стоповете в европейски стандарт и ще ви покажем крайния резултат. Ето го и крайния резултат с стоповете на Audi-то. Това, което направихме до тук е, че сменихме диодите на мигачи с оранжеви. Софтуерно разделихме мигача от спирачката. Затворихме след това стоповете, монтирахме ги на автомобила. Както виждате, запазили сме всички функции на стоповете, а именно динамичните мигачи и анимацията на габаритите. Вече и двата автомобила на семейството, което се прибра да живее за постоянно в България, са готови. Могат да си ги регистрират в КАТ и да ги използват по пътищата на България. Ако и вие имате въпроси, свързани с фаровете, стоповете на автомобили, вкарани от САЩ или от Канада, не се колебайте и свържете с нас на посочения телефон в нашите страници във Facebook, Instagram, TikTok или в канала ни в YouTube.